Земята, днес ликуват небесата, защото днес на човеците се открива една от най-великите тайни. Днес е празник на празненствата. Днес в началото на годината освещаваме водното естество, за да можем да получим благословение, да продължим нашия живот благословен заедно с Бога. Всички ние тук сме призвани като българи да тачим и да пазим нашите традиции, но най-вече нашата изходна православна вяра. Защото повечето от вас тук на това благословено място в град Свиленград са потомци на българи, които са били прогонени от своите места именно заради това, че са българи и заради това, че са православни християни. Затова нека пазим нашата вяра, защото тя е тази, която ни е крепила и ни е съхранила като българи. Нека я тачим, нека спазваме нашите традиции, които изходно нашият народ е изградил, за да можем така с високо дигнати глави да вървим напред и да бъдем членове на обединеното европейско общество. Честит празник, благословена нова година на всички за много и благодатни години! Твой Отане, прещаю, что за Тебе, Господи, Твои Христо, Слава Тебе, Ювена дочасти на имену я, и добре голубине, и место ваше слове, все утверждение, я вреся. Христе Боже, и мир просвяще.